Здравейте хора, аз съм Алекс. Аз съм Маринела. Днес с Маринела ще снимаме въпроси и отговори. И първият ни въпрос е: как е бъдеще време на глагола прозявам се? Ще се прозявам? Може би. Смятате ли да продължите да учите след 12 клас? Ако да, какво? Да, смятам да продължа след 12 клас. Счетоводител, може би, или адвокат. Все още не съм решила. И аз имам желание да продължа, но не съм избрал точната професия, за която искам да уча все още. Общо взето, моето е като нещо менеджмент. Може да се каже. Да. Харесваш ли като цяло това, което правиш? Да. Отново въпросът е към теб. Защо започна да снимаш? Това стана абсолютно случайно, просто от скука и започнах да снимам. Отдава ли му се на Сашо да снима? Да фотографира? Ти трябва да отговориш. Да. Да, отдавам му се, дори моята профилна е направена от него. Към теб. Кой е твоят идол и защо? Аз нямам идол. Аз съм си сама на себе си. Да. Коя случка бихте преживели отново, ако имате възможност? Мисли? Мисля, че аз знам коя. Коя? Екскурзията ни до Горна Оряховица. Беше просто много яко и... Да. Не само веднъж, а много пъти искам да го повторя. Да. Дайте примери за любими актьори. Селена Гомес. Марио Касас. I love you. Като си спомням, какви подаръци бяха. Да. Какво правиш през свободното си време? Повечето релаксирам вкъщи, излизам с приятели, карам колело, така. Танцувам понякога. Един въпрос към Алекс. Как те приемат приятелите ти поради това, че си гей? Мисля, че хората около мен, също така приятели, роднини и всички останали хора, мисля, че ме приемат стабилно и добре. Има хора, които упрекват. Има, няма. Живота. Гледаш ли анимационни филми? Ако да, кои са те? По принцип не съм много пред телевизията да гледам, но обичам Бакуган. Имаш ли любими? Да, Бакуган, Уинкс, те по-прости, фантастични, анимационни филми. Маринела, какъв би искал да ти е цвета на косата? Любим изпълнител, изпълнителка? Цвета на косата ми бих искала да е много ярко червено, като на Жана Бергентон, може би. Любима изпълнителка. Да. Жана Бергендорф. Изпълнител Ангел Ковачев. И също така Венци. Също така Павел. I love you, кажи. Ди Георгиев. Георги Киров. За двамата ни. Да. Обичате ли да четете книги? Какво мислите за новата песен на Фики Бум? Добре. Давай. Обичам да чета книги, но нямам свободно време. В смисъл, въобще не мога да чета. Често казано, за новата песен на Фики, просто само мелодията ми харесва, клипът е трагичен, просто нямам думи. За книгата не чета редовно, дори въобще не бих казал. По принцип не бих отказал, както и да е. А за песента на Фики Бум, както каза Маринела, песента много ми харесва, но клипът е ужасен просто. Говори за момиче, няма никакво момиче. Много интересен пак. Особено с това болеро. Аз за първ път чувам това. Аз си гледах клипа веднъж. Аз съм гледал много пъти клипа, но... Говори за момиче. Добре.
Но няма момиче. Това е много ще виж. Много искам да благодаря на Марнела, поради това, че ми прие поканата. Въпреки, че тя си мисли, може би така или не, както и да е, ще има отрицателни коментари. То винаги има,